очевидно съм за принцип на години. Аз съм Стефан Белков и съм номиниран за Head Fashion. Следващия въпрос. Казвам се Ивайло Манолов и съм номиниран за Head на немска гимназия. Заради чаровната усмивка. Не ме харесва. Не знам, че ли? Ай, харесва. Ай, продължавам. Защото съм много сладък. Не знам, защото съм пич. Защото съм пич. Защото съм слаг, може би. Много съм стеснителен. Нямам представа. Мисля, че са изключително свестни момчета. Иво Манолов е Радо гея на вашия вкус. Това момче много ми пръска мадалите. За мен никаква конкуренция. Беше може да му харесвам, но Георги Томов обожавам. Стефчо е много свестен пич. Свен пички. Защото бих имал фобия от гърди. Гърди. Не, брат, но пич, това е ежедневна работа. Призвание. Какви са ми хобитата? Всички знаем, че си странен талант. Кунг-фу майстор, фотограф и танцор. Георги Томов. Това момче, което е не само салса инструктор, но и шампион по кунг-фу. Йога. Свободното му време. Ево, ако му харесва, що не? У мен най-важното е толерантен и красавец. Три качества за гърди, големи. Не. И красиви. За теб. Три качества. Добре съм. Адаптивен съм. Красива съм. Няма друга, аз просто съм пич, голям пич. Понякога съм твърда пич. Това ще остава за себе си. Малко съм несериозен понякога. Митро Врета и Йордан Йовков. Той балта Колко си избера, ако трябва да избира? Селфрук. Да. Отвъд как? Поне така го показвам. Във Варненска Македония. Къде съм се офуркал? Спешен бих не с други красивостта. Има. Аз съм пич, брат. Аз съм пич, брат.